Здравейте всички! Както знаете, това е новият ми канал, но не и първият ми клип. Тъй като е новият канал, с първият клип новият канал, не знаех за какво да ви направя клип, защото никой не е писал на коментари, естествено. Така че реших да почнем с историята за училището, какво е хубавото на училището и какво не му е хубавото. Само да отбележа, че гласът ми съм си го направила малко по-различен от принцип, защото ми е дрезгав. Настинал съм лекичко и ми е дрезгав и въобще не го харесвам. Така че предполагам нищо ли пречи и нека да започваме. Добрите моменти в училището са приятелите, междучасията, физическото, за някои хора изобразителното и ето най-хубавото от училището – ваканциите. Всеки иска да дойде ваканцията, но пък когато ваканцията е прекалено дълга, като лятата или понякога зимната ваканция, просто ви се иска да учите някакси. В моят случай не трябваше да ходя 30 дена в училище, защото бях много болна от мононуклеоза, ако някой ще знае какво е това. Не ми се обяснявам сега, защото е супер дълга история и супер не искам. Така че почна да ми липсва училището. Добре, както вече знаете, аз съм 5 клас. Да, 5 клас. Прекалено съм малка за влогър, да, знам. Но пък замислете се. Всеки може да бъде какъвто иска, стига да иска и стига другите да го подкрепят. В моят случай повечето деца ме подкрепят, другите деца не ме подкрепят, но мен въобще не ме интересува кой ме подкрепя и кой не ме подкрепя. Аз искам да се забавлявам, да правя клипове и да стана влогър. Може да не съм известен влогър, но искам да съм влогър просто. Така, нека продължим с още моменти в училище, които са часовете, които са 45 минути, децата, които всъщност вас не ви харесват или които вие не харесвате, учителките или учителите по-точно, които понякога не ви харесват или които вие мразите за дъното на душата си. Повечето часове, ако го казах, добре, няма значение. Просто знам, че този клип не е от най-дългите клипове, но нека забравим колко хубави неща ще се случат след като учиме. И тъй, като никой не иска да слуша неща за училище, реших да ги изборя супер бързо. Добре, нека започваме. Свърших. Добре, това беше от мен, надявам се другия път. Не другия път, който ще е сега, защото се опитвам за един ден да направя максимален брой клипове, малко си наваксам. И в другия клип, който ще го правя след 10 минути, ще обяснявам защо си направих нов канал и така. Добре, чао!